Здравейте и добре дошли в първи епизод на нашия подкаст. Тук сме днес с госпожа Петрова за откриването на тази наша инициатива. Здравейте, госпожа. Здравейте, за мен е удоволствие да съм тук. Да ни кажете няколко думи за откриването. Първо искам да ви поздравя, защото реализирахте една ваша страхотна идея. А, вече профилирана природо-математическа гимназия да има собствен подкаст, в който да разглеждате проблематика, която ви вълнува. Така че за мен е удоволствие да съм партньор в реализирането на този проект. Искаме да ви благодарим, защото без вас това нямаше как да се случи. Да ви благодарим, че ни осигурихте материална база, че ни дадохте разрешение, нали, цялото нещо да се случи. И да, благодарим ви. Аз пък ви благодаря за непрекъснато изненадващите идеи, които имате и предизвикателствата, които поставяте пред целия екип на гимназията. Така че за нас е удоволствие, когато имате потребност от нещо, което искате да реализирате, съответно ние пък да бъдем вашата подкрепа в тези начинания и реализацията на всичките ви проекти. Благодарим ви. Готови сме да започваме.